Здравейте и добре дошли в нашия канал! Днес съм ви подготвила един страхотен крем за дехидратирана и изтощена кожа на лицето. Много се радвам, че имам възможността да направя този крем, а също така и да споделя рецептите с вас. За направата на кремчето, както вече споменах, използвах билката Невен. Противомикробните агенти в Невена не само заздравяват по-бързо раните, но са идеално средство за пречистване на кръвта. Билката влияе добре също на чревната флора, на язвата или гастрита. Невена притежава антимикробни съставки, които с лекота успокояват възпалителните процеси. Тази билка се превърна и в мой фаворит. Разтапяме на водна баня пчелният восък. След което добавяме какаовото масло. Маслото от жожоба. И запарката от Невен. Тук се получи нещо страхотно, защото температурите на течностите бяха различни. Не се притеснявайте, с малко повече бъркане всичко се оправи. Добавям зехтина. Маслото от Невен и витамин Е. Така изглежда и готовото кремче. Страхотна консистенция, цвят и аромат, както аз го наричам, моето злато. Опитайте и вие, гарантирам ви, че ще останете много доволни. Това беше за днес от мен. Ще се радвам да споделите мнение и също така се надявам рецептата да ви е харесала. До скоро!